Волейболист на италианския тренер Матей Казиски отново говори за възможността да се завърне в националния отбор на България. Това стана по време на учредяването на организацията Приятели на волейбола в НДК. От никой нищо не се иска, само хората, които ще са тук, няма да ходим да събираме, да чукаме по вратите и да искаме пари от хората. Само хората, които директно участват в учреждението, ще събират средства помежду си или със своите контакти и ще ги разпределят по най-добрия начин, съответно със съответния контрол и със съответната прозрачност за абсолютно всички, за да се знае, че тук пари не се разменят, тъй като няма да си взимаме от нашите джобове и да ги даваме пак на нас. Ами ще бъдат раздавани под една или друга форма. Стигна ден след обявяването на официалния състав за 2013 година. Не си в него по собствено желание, така ли? Чухте ли се с Камило и какво си казахте? Ами, разбира се, че се чухме, не сме говорили надълго и на широко. Той ме попита и аз му казах, че за сега при сегашната ситуация не желая да бъда включен в този състав. Нищо не се е променило от лятото, така че и моето мнение не се е променило. Все още остава надеждата и все още се надявам за бъдеще. Точно при малко призова публично всеки, който участва в вашето сдружение, публично да обяви с какво би помогнал. Ти би ли публично обявил с какво би помогнал? Ами аз лично предпочитам да го държа по-частно. Ще го обявя, разбира се, когато започнем да обявяваме между нас и кой с какво ще участва. Ето, за сега ще се въздържа от такава публичност. Липсва ли ти и въобще странно ли ти беше през това лято да гледаш мачовете на националния отбор по телевизията? Ами със сигурност не ми беше привично. Ето. За мен беше странно не, но така с лека носталгия и въпреки това с много подкрепа гледах мачовете и се надявах наистина на успехите. Беше, със сигурност ти е било и странно да почиваш толкова време през това лято и да започнеш подготовка с тренто от първия ден. Май не ти се е случило в нормалните ти години на професионален състезател? Ами да, не ми се беше случвало. Сега наистина имах тази възможност. Различно е, при всички положения е различно да започнеш шампионата с една дълга подготовка и след като си починал известно време, а от това директно да се включиш веднага след националния отбор. Много по-леко и мисля, че се вижда и в начина, по който сега играя. Представаш ли си завръщане в националния отбор някой ден, някак? Ми доста често, да. Но, за съжаление, за момента не го виждам като реален вариант. Ако господин Данчова Бюрос иска да станеш член на сдружението, вие как ще погледнете? Аз лично или ние като сдружение? Би ми било изключително странно. Странно ли ти, че си махнат снимките? Не. Не, разбира се. Абсолютно нормално, тъй като вече не правя част от отбора, е нормално да бъде махнато снимките, тъй като не мога да представлявам отбор, в който не участвам. Снимките на отбора, снимките в генерацията, там стената на отбора. За това не знаех, ето сега ми изненадва. Да, може би е малко странно.